Добър вечер, уважаеми зрители, на предаването Кота Спор. Правим го след равенството на Левски с Локомотив Пловдив, един на един. С малко закъснение, тъй като имахме да отразим и едно друго синьо събитие. Фен клуба на Левски в Бургас, Булбойс Бургас, празнува днес 6-я си рожден ден. Честит рожден ден от мен, живи и здрави сини фенове. Много щастливи мигове с любимия отбор, които не се и съмнявам, че предстоят. Днес любимия ни отбор малко поразвали настроението, което обаче не попречи на феновете да отбележат подобаващо своя празник. Излъчихме на живо една съвсем скромна част от празненствата, които започнаха общо взето още от обяд. Та в момента и продължават. Бях част от празника на Булбойс Бургас, за което съм много щастлив, много доволен. Наистина, страхотна организация на момчета. Мисля, че такива неща трябва да бъдат отбелязвани, защото на фона на цялостната картинка в родния футбол малко останаха верните фенове и аз вярвам, че на тези на Левски са именно такива. Смятам, че освен всичко останало, те го и доказаха през, не само през последните две години, но в последните две години най-вече, реално спасявайки любимия клуб от фалит. Още веднъж честит празник Бургаски Левскари. Може би само да допълня, че имаше гости от Сливен, от Ямбо и наистина се създаде едно страхотно шоу. До тук с приятната част от днешната вечер. По-неприятната, Левски не успя да победи Локомотив Пловдив. Не успя, защото според мен лично се сблъска челно с едно доболка, известно клише, не вкараш ли, ще ти вкарат. Левски пропиля сума възможности за гол, най-вече чрез Роналдо и при 1-0 сам срещу вратаря и при 1-1 от чиста позиция от наказателното поле. Освен Роналдо, още редица пропуски. Малко ми заприлича на предходния двубой с Септември София, в който Левски отново изпуска. И в крайна сметка пострада. И тогава равенство, сега също равенство. Не мога да кажа, че някое от предното или от това равенство е било заслужено, тъй като Левски доминира през абсолютно цялото време на матча. Макар че през първото полувреме днес говоря, Локомотив имаше притежанието на топката в по-голям процент от първите 45 минути, но всъщност това притежание на топката не доведе до чисти голови положения пред Пламен Андреев. В същото време Левски с няколко страхотни атаки или контратаки създаде няколко положения, с които можеше и да затвори матча. За огромно съжаление на Станимир Стоилов, на Левски, на феновете на Левски, това не се получи. През второто полувреме Левски натисна сериозно нещо, което в интерес наистина се очакваше да се случи от първия съдийски сигнал, може би за, да не кажа за пръв път, но максимум втори, трети път да се случи Левски да не упражни толкова типичния при Станимир Стоилов първоначален, мощен, много мощен натиск. В началото беше по-скоро равностоен матч. През второто полувреме обаче Левски натисна сериозно своя съперник, създаде отново немалко положение. Както казах в матча с Септември, като не влиза, не влиза. Тогава три гриди, сега пропуски на сините футболисти. Най-неприятното от цялата история е, че от може би най-сериозният кандидат да
свали Лудогорец от трона му, да прекъсне хегемонията на отбора от Дили Урмана. Левски само в рамките на три кръга загуби 8 точки от възможни, всъщност не 8-7, от възможни 9 точки спечели 2-2. Преди, на мен лично, ако някой ми беше казал, че преди тези три кръга, че от следващите три мача Левски ще спечели 2-2 точки, най-вероятно бих му се изсмял, като със сигурност съм очаквал пълен комплект от 9. Да, ама не. Лично аз мисля, че към играта на Левски не можем да имаме кой знае какви претенции, като желание за игра, за победа, като хъс, като настроение, като комбинативност, като създаване на положения. По-скоро отново опираме до толкова наболелия въпрос с липсата на изявен, на типичен голмайстор в сините редици, което ме връща пак на пропуските на Роналдо. Да, в не един и два случая надигра съперникови футболисти, излиза на положение, създава положение за своите съотборници, но когато той самия се озове в такава ситуация, явно не може да реализира, пък и не е само той. Не е само той. Станимир Стоилов след края на двубоя каза, че явно решението трябва да се търси с подсилване на конкуренцията в атака. То е повече от очевадно това, но и Мари за пръв път го отбеляза. До сега казваше, че работа. И сега за пръв път каза, че трябва да се търси решение и с подсилване на конкуренцията. Тоест, почти това звучи като трябва ни нападател, типичен голмайстор. Дай Боже, Левски да има финансовата възможност през зимната пауза, която ще бъде малко по-голяма заради световното първенство. Дай Боже да има финансовата възможност. Всички знаем не какво предстои, но какво се очаква. Айде така, какво се очаква да се случи. Дано да се случи, ако не е това, нещо друго позитивно, свързано с приходната финансова част в клуба, за да може да се усили сериозно конкуренцията, най-вече в атакуващ план, тъй като очевадно Левски създава положение, но страда от тяхното пропускане. Защото освен да играеш добре, освен да създаваш положение, трябва и да ги реализираш. В крайна сметка, футбола за добро или за лошо е игра на голове, който вкарва, той печели. В случая Левски създава, но не вкарва и не печели. То, общо взето, за мен това е картинката. Играли сме добро, али сме нямали шанса. Ако трябва да цитирам един бивш треньор на Левски, а и не само него, общо взето всеки сърбин, който дойде в България като старши треньор и отбора му не би, в крайна сметка това е едно от първите неща, които казва. Играли сме добре, но сме нямали шанс. За мен тук обаче всъщност не опира и толкова до шанс, колкото до умения. И по-точно до липсата на голмайсторски умения в футболистите на Левски. Така е. Какво да кажем? Това ли само ще кажеш? Така е. Не. Няма нещо да се заедиш? Не, какво да се заедам? Любимата тя, сега място да кажеш за козирката. Какво ти кажа? Не знам какво ти кажа. Наистина, ти беше голям оптимист при няколко кръга. Аз продължавам да съм оптимист, Жоро. Отбора не играе лошо, не мога да се лъжа. Но малко започва да разгадават и стила
на игра. Не знам какво означава според тебе разгадаване, мен... защото Левски продължава да създава положения. Ако са го разгадали, би следвал да съперника се затвори играта и Левски да няма положение. А Левски положение има. И то не е малко. Особено срещу... Смея да твърдя, класен отбор като Локомотив Пловдив, какъвто стана след като Александър Томаш пое юздите там. Локомотив Пловдив играе много грамотен, много да, приятен футбол. Да, в интересна истината, за разлика от другите мачове с Славия и с Септември, този път се опитаха да играят футбол локото. Не се затвориха своят паркират отпреди автобуса или камиона, или каквото ще даде. Пробваха. Значи това, което на моменти губите концентрация е малко така в защита. Все още липсва така известна сработка, но то се като падне гол, винаги, като се обърне към пътища много. Казвам ти, за мен парасото е интересно и нищо още не е решено. Това, което се вижда, че отгоре с Пловдив като качество и като средства, с така доста солиден така, нали, и купи състав. Да не говорим за организационната гледна точка на въпроса. Каквото и да означава това? Всички знаем какво означава. Всички знаем какво означава и ясно е, че Лудогорец много трудно ще бъде бутнат от... За голямо съжаление, така е този, и този сезон върви нататъка. Но има така отбори, ето беше Локомотив. Ботев също така дигат нивото си. За Славия не знам какво да кажа. Там са малко интересен отбор, да го кажем по този начин. Ай, ще се въздържа от коментар. Локомотив София така приятна изненада за мен това, нали, това първенство. С доста ограничен ресурс, с така доста скромни финансови възможности, имат един приличен отбор. Честно казвам, на мен лично Локомотив в София винаги са ми били приятен отбор, макар че е последния матч, човек повече се издениха с Арда. Те са лимитирани като състав, но каквото могат правят. Интересно първенство, има изненади. Няма какво да кажа. Сега да се заяждам сега, що не бихте, що бихте, защото трябваше 9 точки, пък имате 2, ами това е футбола. Е, Ливърпул днеска пада. Ливърпул има отбор за 350-400 милиона души, евро или паунда. Насякъде има и най-големите грешат. Аз, според мен, Левски върви по правилен път. Но това, което то някакво да коментирам всъщност вече, че явно все още финансовия проблем тежи. Естествено, че тежи. Тази котва, която е останала в последните години, трудно може да бъде измъкната. Ай, така и така го каза. Ето през седмицата се поднови кампанията за членските карти. И Войвков сам каза, че има... Точно това ми беше мисълта. И Войвков сам каза, че ако някой си мисля, че Левски е спасен, много се лъжи, че много бързо може клуба пак да се върне назад. Тоест, да, Левски се стабилизира, но все още се улюлява. Като ако трябва да направим някакво сравнение, някакъв паралел, като едно бебенце, което се изправя, да проходи, ама още се улюлява. Така е, аз тук пак искам, то едва ли точно сега момента, но тази тема за маркетинговата стратегия на Футболния съюз, за телевизионните права и за изчистенето и вдигането на нивото на общия продукт, наречен български футбол, там има много резерви. Значи не решават изцяло въпроса на клубовете, нито на Левски в момента. Но примерно отбори като Левски и ЦСКА заслужават повече от телевизионни права, заслужават повече от маркетингови права. Футболния съюз може да, не само телевизионни права, може и по друг начин да се осъществява. Футболния съюз много неща мога да направи. И да помоги на клубовете. Искали. Значи, през 70-та говорих с един представител на Тецко-Мишевска школа. Той ми каза, няма да уточням кой е. До сега не е получил от футболния съюз една топка. Е, те поне са по топките, бе. Аз ти казвам, една топка не е получил. По 10 топки, по 15 да, не, това, друго. Не го разбере по този начин. Казвам ти, една топка не е получил помощ от футболния съюз. Значи, преди време имало някакви екипи са им давали. На учетата, говорим за 12 годишни деца, се оказва, че екипите са горе-долу по-големи от на мен. На мен ще са на големите екипи. И това много трудно вече мога да се го представя. Което се оказва, че са купени екипите от някакъв склад, няма да уточнявам откъде, изкупили са от склада екипите, направили са така една хубава сделка, айде. И ги раздават на децата екипи 5 пъти XL, примерно. Ето кое е времето за печат БФС. Ето аплодисменти. Това искам да ти кажа, че самата управа е доста задължена към българския клуб, въпреки че се опитват всячески да обясняват, че те нямат абсолютно никакви задължения. След като ти администрираш първенството, ти да си държиш и правата и едва ли не всичко и все в това първенство, ти си дължен да му дигаш нивото, да развиваш по всякакъв начин като стратегия, като маркетинг, като всичко.
За да можеш да осигуриш нормална, така функционална среда на клубовете. Отплеснахме се от... Ами не, защото това е свързано точно с... А някои клубове живеят и от това. Някои клубове от друго живеят. Ама... Да, темата е много широка. Трябва да продължим цяла вечер пък. Затова казвам, че се отплеснахме, няма... Има достатъчно мачове, още утре ще бъдем на линия, така че... Има голяма пауза, тогава мога да направим някои предавания. Ами тематични директно, да. По тия теми. Плюс това, по твоя идея, айде още е рано да го съобщаем, но готвим изненада за зрителите. Нека за сега се остане така, защото не се знае, че се осъществи или няма ли да се осъществи. До тук сме. До тук. Да. Ами, благодарим, че и тази вечер не изтърпяхте. Лека вечер от мен. И от мен.